И така намираме се в бункерите на Свищов. Катакомбите на Свищов. Напред има едно като тунелче. Леко, че ма пази на не са. Какъв бункер е това? Той е кръчма, бе. Това не е друг, мятаме. Това е кръчма. И викаш, тук са го зазидали ли? Айде са минава шутка. Явате на са. Аз съм бах майката на обрехи. Обрехи на всичко си бах майката. Има и пайжи, не Другите останаха горе. Ти до път ли загледа? Е, тук. Тук ли? Забори още повече, пак са майка. Навътре има. Ще вървим? Айде. Ма кой остана горе? Едно голяни... Не мога да... Тук явно туалет не мога. Ой! Остава тук да са... Фак! Не го видях той. Кенев. И бах си главата. Свети, аз как? Я, не жора се дай. Тук е много яко е, човек. Нали? Да. Айде. Амо пайжи на Ама него. светил не искаха да светиш, да снимаш. Аз снимам. Да. Ей, Коста. Напред имаш. Да, има бая. Аз кой към 4 сайт. Малко е. Не знам тук наляво и... Това е ранимо. Ето там. Ето напред. Давай. Натискай. Кога натискаме, бе? Хайде, какво стои да правиш 5 минути? То на паметници надръскахме каналите. Дал. Него. Не, да. Не, тук е заздирал, дето ти казах. Там? Няма нищо. Да, зазидано. Каша няма. Има ли? Дърно. Тук е зазидано. Се изгубим тук. Много възможно. Може да. Се едно играем някаква игра. Не знам, аз ми е интересно на Пак го нямаше преди, аз светна нататък. Аз светна сам. Той що не си го спомня? Нататък? Мара ли? Било голямо. Вато е много яко, човек. Искам да видя на мапа къде съм. Нямам това. Той се е използвал през 1800 голямата зима. През войните. Гледай какви тръби. И пайжени има. Насадма ли нещо? Ми падат гащите. Няма някой да светне, че гледам. Това толкова ще има. А искаш да се върнем да вземем работите и да дойде пак? Кои работи? Си, давай. Не знам, брат, те с телефоните... И че що телефоните не стигат? Да, не ми показва къде сте. То тук има ли обхват изобщо? Не, тук няма обхват. Да, нормално, ние сме подземието. Как да има? Баси, вратата има. Може да е. И ба, тук стигал ли си? От тук. От тук не са излиза някъде. Има някаква врата тук. Той знаеш къде е той охраната на паркинга, май. Ще моля излезем тук. Да не да проча. Някаква вата има. Као. Не да виж, той е зазидано такова. До тук бяхме. Има и още? Къде? Да разглеждам, има. Тук за вратата има. Не. Не, нямаш. Тут ти, брат, тут направо, да знам какво е. Не знам, да има силно. Има кружка. И пайжна има. Няма кружка вече. Я фърля. А те пластмасово, бе. Това беше мъжко. Чудовищата в гробниците се обаждат. Къде беше? Още ще не. Няма ли тук? Това е много трудно, аз не съм спомням толкова. Не е много сложно. Абе, как ще не? Няма някакви куци от главата.
Тук мога го направят някакъв... Някой кръчма. Нещо така, плаша му да го направи. Да. Слушай, някъде дискотека ти кажа. Някъде сме, защото аз не. Между другото, да. Да. Не е чак толкова. Не е голям лабиринт. Само където ми мяза на бункера. Други трябва ми мязат на бункера. А на Плевенско какво викаш? Един голям цилиндър. Ако искате, може да отидем. Айде. Ама, знаеш ли също мога? Ба, аз изобщо не съм грешен. То сега точно няма на Белените. Не, изоставения квартал. Да. Дето има цели букове изоставения. Да. И то там като Ама да, взем нещо, те е по-интересно. Чернобил да е сигурно. Сега няма нищо интересно, аз съм ходил. Да, бе, къде сте? Ама е хубаво да ясно да гледаш. Днеска само приключения. Ходих и чуких малко буркани, таки са работи. Ама да, чакай. Коли бяхме? Брат, той почнал да падат. Добре. Да се махам и загас. Час по-скоро. Минута по. Там си. Не, натам си, натам си. Изгубих се, човек. Те не стъпва. Обувката ме. Нещо ми пролича. Помощ, излезе зомби. Авария, бе. Ще ти го сложа? Има нещо вътре. Да, бе, ти миналия път също го гледах в Google какво е. Ама... Браво, бе. Що ще ми се? Ай, сега излизам, вече. Бой! Живи сме! Ама янки. Еми да, има много... Абе, голямо ясно ти.